може би по средата на пътя. Ако снимам от 12 години, при 5-6 години започнах да живея изцяло с това като страст. В началото по-скоро беше амбиция и исках да се науча да снимам, исках да мога да го правя, докато от един момент нататък започна да става много емоционално и започна да става страст. Хората в момента не искат да наемат някой, който просто да дойде и да заснеме тяхното събитие. Искат някой приятел, който е между тях, да го снима, за да получат хубав разказ. Обаче, в повечето случаи или приятелите им не могат да снимат, или ако могат да снимат техните приятели, на младоженците им е неудобно да ги занимават с това. И стигаме до един момент, в който те предпочитат да платят на някой, който да може хем да им бъде приятел, хем да ги снима. Хем да ги снима. Честито и на добър час! Мигът. Това е материята, с която борави сватбената фотография. Един кадър, в който да кажеш всичко. Един кадър и един вечен миг на щастие. Яна Пенева и Бони Бонев улавят сватбените мигове години наред. Те са популярни, те са търсени, а мълвата за тяхната магия върви от уста на уста. Каква е тайната на тези умения? Какво е важното в професията и какво е бъдещето на сватбената фотография? Те разкриха пред нашата камера. Ти продължаваш да записваш, нали? И аз така правя. Знаеш ли, когато снимам хора, много често след някакъв такъв момент, уж сме свършили, точно това е момента, в който вдигам камерата и стават най-хубавите снимки. И го използвам като трик постоянно. Когато знаят, че ги снимам и ви казвам: о, супер, добре, готови сме. В момента, в който си им казвам: готови сме, те се отпускат, свалят маската и тогава стават най-красивите снимки. Това, което съм научил най-много за сватбената фотография, го дължа изцяло на английската школа, която се характеризира с улавяне на духа, на момента, на емоцията, непринудената фотография. И ето ще покажа една книга на Анабел Уилямс от преди горе-долу 30 години. Разбира се, тя е снимала на филм, която човек може наистина да научи страшно много и да му бъде като алманах, свързан с този тип непринудена фотография. Всичко, което може човек да види в тази книга, се практикува и в момента от съвременните сватбени фотографии. Уловените моменти, емоциите на хората. Дори имаше една интересна снимка, в която тя описва как се е опитала да разчупи аристократи пред един замък и ги е накарала да скочат във въздуха. Тя разказва за това семейство, че са аристократи, облечени официално пред техния замък, но снимките, които прави, са и прекалено статични и решава да ги накара да скочат във въздуха. Така се получава тази снимка. Много ме впечатли някъде преди 20 години, когато я видях за първи път и започнах да карам и нашите младоженци да го правят в България. От тогава почна тази мода на скачащите младоженци, която вече, разбира се, е клише. Но при всички положения движението, да накараш хората да се движат, карва адреналин и разчупва кадъра. Получават се интересни емоции, изражения, ситуации. Емоцията на шаферките. Колко е важно да сложиш, да отпечаташ на хората фотографии, които те да сложат на стената и всички техни гости, които дойдат след това, ги гледат, радват им се и питат: кой е фотограф? Това е директен маркетинг. Най-важното в професията е клиента да е доволен. Особено булката, защото ще говорим за сватбена фотография, защото между 95 и 98% от случаите сватбата се прави заради булката. Някой може и да е на друго мнение, но моят опит показва това. Така че, извън кръга на майтапа, разбира се, важно е хората да са доволни от продукта, който получават и е важно това, което получават, да бъде тяхната истинска машина на времето и да ги връща в този ден. Тоест да уловиш максимално добре техните емоции, техните чувства и да създадеш един кратък, вълнуващ разказ за техния ден.
Любовта, хората да се обичат. Това е най-важното в една сватба. Защото ако се обичат и ако са в себе си, ако се чувстват добре, тогава стават хубави снимки. Младите фотографи, които сега започват да се занимават с сватбена фотография, първо би ги посъветвал да бъдат добри фотографи. Това, което мога да дам като съвет, ако изобщо мога да си позволя да съветвам някого, е да не го възприемат като път, който е предначертан. Защото сватбената фотография не е някакъв фотографски жанр. То е сбор от най-различни други жанрове. Трябва да бъдат добри портретисти, да могат да работят със светлината, да усещат, да имат чувство за композиция, за цветна хармония, да знаят как се снимат детайли, дори и пейзажи, да знаят как да работят с камерата си. Много е важно да познават техниката, защото може да имаш страхотно чувство и естетически да си и визуално много грамотен, обаче ако не познаваш техниката, се лишаваш от едни такива дребни неща, които всъщност са малките камъчета, които обръщат колата. Да не слагат мисленето си в рамка и да не се опитват да правят неща, които вече някой е направил, а да се опитват да разберат себе си, това, което на тях им харесва, това, което тях ги вълнува, и него да вложат в фотографията, която правят. Защото по този начин снимките, които правят, ще могат да бъдат различни. Ще могат да носят частица от тяхната емоционалност, душевност и път, който са изминали. Това бих им казала. И да не гледат други сватбени фотографии. Гледайте картини, изкуство, гледайте фотографии, които правят други неща, не сватби. Защото ако гледате сватбени фотографии, ще се вкарате сами себе си в една рамка, ще започнете без да искате да повтаряте това, което правят, а това е безмислено, защото някой вече го е направил. Намерете това, което вас истински ви вълнува и вкарайте от него в снимките, които правите. Психологията и общуването с клиентите всъщност е на първо място. Когато работиш с хора, аз винаги цитирам Анабел Уилямс, която казва, че да снимаш хора е 90% психология и 10% техника. Не знам дали са точни процентите, но съм абсолютно съгласен. Тоест да работиш пълноценно с интелигентни клиенти, трябва да имаш богата обща култура и да можеш да общуваш с тях на различни теми. Аз мисля, че около 90% труда, който полагаш, за да получиш хубав кадър, е именно в комуникацията. И тя най-често е невербална. Самото присъствие твое там променя средата, променя атмосферата. Дали ти си носиш ведроизлъчване или си тъжен, това влияе на хората. Винаги, когато в една стая влязат хора, се повлияват от настроението си. По принцип е екшън. В доста случаи е екшън и човек трябва да не се паникьосва, да взима бързи решения и да излъчва спокойствие. Ти трябва да излъчваш спокойствие, с лека усмивка да им кажеш на хората, когато са изпаднали в кризисна ситуация, да им кажеш, че това е техният ден. Че тези неща са маловажни, ще си спомнят за тях с усмивка по-късно и просто трябва да продължат да се наслаждават на деня и да се забавляват. Аз имам възможността да си филтрирам клиентите и да работя с клиенти, които мислят като мен и с които имаме общ език. Съответно, когато наложиш такива филтри, постепенно във времето, веригата от клиенти, която създаваш, отговаря с 95 до 99% точно на твоите филтри, защото хората, които си снимал и техните приятели, които си снимал, са същите като тях. Фактически човек е близък по усещане и по менталитет до приятелите си. Клиентите не ги подбирам аз, те избират мен. Но на база на снимките, които виждат в моето портфолио, хората, които ме избират, са хора с много близко светоусещане. И всъщност по този начин става подбора, избирането. Хората, които харесват този тип фотография, обикновено са хора, с които имаме много общо. Така че моят съвет към младите фотографи е, ако искат да правят това, което им харесва, да не правят никакви компромиси и дори ако трябва да изгладуват по-бавното създаване на една такава верига, вместо да правят пирови победи и да взимат ангажименти, които ще ги откажат от снимането, на които има хора,
с които не говорят на един език и хора, които няма да ги уважават, няма да уважават тяхната работа. Много е важно човек да не се съсредоточава само върху младоженците, а да развива различни сюжетни линии в една сватба, защото това е разказ. В един разказ е важно да има няколко сюжетни линии, които накрая, разбира се обединяват. Този аспект е така основно и наистина много ценно човек да обръща внимание на гостите, на това, което се случва около него. Правя много често портрети на гости в различни ситуации, на игращи деца. И ми се е случвало много пъти хора, които са били на определена сватба, да ми пишат и да се обадят и да кажат: ние сега ще се женим, но преди 3-4 години бяхме на една сватба и ти ни направи страхотна снимка, която и до ден днешен е в рамка в нашия дом. И си казахме, че ако се женим, ти ще си човека, който ще ни снима. Също така, често им показвам как е станала определена снимка, докато ги снимам, защото това им дава увереност, че нещата се случват и че имат страхотни кадри. И също така ми вярват. Вече когато им кажа: сега излиза слънцето, сега е залеза, излезте само за една минута от ресторанта и ще стане супер кадър, и те въобще не се замислят. Оставят всичко, хукват, правим снимката и се връщаме, защото ми имат доверие. Тоест доверието е изключително важно. Не знам дали това е рецепта или не, но го правя така, както го усещам и както наистина ми доставя удоволствие да го правя. Аз започнах първо да снимам деца и семейства и след това ме потърсиха хора, които искаха да им снимат сватбите, и въпреки че не бях ходила на сватба, даже като гост, се престраших и пробвах. И до ден днешен, вече 12-13 години, продължавам да снимам и семейства и сватби. И двете неща ми харесват, защото съм с хората в моменти, в които те са щастливи. Не са твои моменти, но ти го съпреживяваш заедно с хората. Няма как да не си емпатичен, когато е толкова силна емоцията. Занимавам се с сватбена фотография, защото за мен тя е щастлива фотография. Тоест, това е изкуството да заснемеш щастливите, истинските емоции на хората, да разкажеш тяхната история от първо лице, единствено число, да имаш наистина призвание, да изпитваш удоволствие, да се радваш на чувствата на хората и да я съпреживееш заедно с тях, така че да не се чувстваш все едно си отишъл там на работа, да имаш усещането, че си по-скоро гост, да успееш да влезеш в атмосферата и да си истински разказвач. Професионално започнах да се занимавам наистина активно с сватбена фотография някъде около 2004 година. На мен никога не ми е била хоби фотографията. Аз директно започнах да снимам с идеята, че това ще е моята работа и с това ще се занимавам от тук нататък. Като имам известен опит от началото на 90-те с филмова, сватбена и друга семейна фотография, след това имах едно дълго прекъсване, занимавах се с мениджмънт, техника и така нататък, но през 2003 направихме известния сайт Фотофорум и през 2004 постепенно навлезнах отново в семейната и сватбената фотография, като тогава започнах директно да снимам сватбена фотография с цифрови камери. Бяха нашумели огледално-рефлексните цифрови камери. Всичко вече беше доста по-лесно, отколкото преди. Първият апарат, който си купих, беше с тази цел. Да се науча да снимам семейства и деца и да работя това. Не съм го правила като хоби, не съм имала фотоапарат като по-малка. Бях на 24 години и когато се роди моя син, трябваше да измисля какво да работя, което хем да ми харесва, хем да ми е приятно, защото аз не мога да си представя да прекарам живота си, правейки нещо ежедневно, което не ми е приятно. Видях едни бебешки снимки, които много ми харесаха, много нежни бяха, много истински, много естествени и реших, че аз ще се науча това да правя. И си купих апарат и започнах да се уча. И постепенно започнах да развивам успешни вериги от доволни клиенти, което е най-важно, защото фактически, за да имаш висок коефициент на полезно действие, трябва да имаш добра верига и добри разклонения от щастливи клиенти.
Фотографията ми е хоби в последните няколко години, освен работа. В началото беше само работа. Сега започна да ми доставя много по-голямо удоволствие, отколкото в началото. И сега нося апарат навсякъде, където ходя, за разлика от в началото, когато го възприемах много повече като работа. В последните няколко години доста повече се преориентирам и в фотографията, която аз лично харесвам да гледам и да разглеждам. И много повече възприемам като творчески път, като себеизразяване и като начин да покажеш твоя вътрешен свят и това, което ти си видял. Така че сега ми е повече хоби, отколкото в началото. Това е истината. Има няколко снимки, които не са за клиенти. Това е сина ми на един гръцки остров на разходка. Много обичам, когато откривам нови места, съм много вдъхновена обикновено. И видях дървото, видях залеза и го молих да отиде там и той е много интересен човек и винаги позата му, жестовете и мимиките му изразяват много него. И тук тази поза, която всъщност с мен прави снимката като излъчване, си е негово творение. Аз просто съм я видяла и съм я уловила. Ето тук това е една от най-близките ми приятелки. Пътувахме заедно в колата до близкия плаж. Това пък е тук до нас, съвсем близо. И видях хубавата светлина и направих снимката. А това е отдалечно пътуване. Тук е от Норвегия. Сняг и минимализъм. Аз много обичам семпли неща и за мен точно тези семпли снимки, където има два цвята и няколко елемента, ми говорят повече. Нищо не ме разсейва там. Страстта ми изобщо в фотографията се появи някъде 1976, 7 или 8 година, не помня точно. Знаеш, че тогава бяха много популярни домашните фотолаборатории. Аз бях около първи клас и чичо ми имаше такава руска лаборатория, проявяваше снимки, проявяваше даже диапозитиви, киноленти и така нататък. И аз седях при него постоянно. Това е чиста магия, за едно дете особено. През това време да вижда как от нищото в проявителя се появява на белия лист изображението. Може би по средата на пътя. Ако снимам от 12 години, при 5-6 години започнах да живея изцяло с това като страст. В началото по-скоро беше амбиция и исках да се науча да снимам, исках да мога да го правя, докато от един момент нататък започна да става много емоционално и започна да става страст. Модите в фотографията ги има винаги и те се въртят през годините и се повтарят. Пиктореализма, който е популярен в началото на 20 век, стана популярен няколко пъти, когато се появи и цифровата фотография. Първо някъде 2005-2006, сега в момента също. Да развалим кадъра по някакъв начин, да имитираме счупен обектив, да намажем с вазелин филтъра, да убием цветовете, да променим нещо, така че да изглежда по-особено. Това са моди, които винаги ги е имало и са свързани с стремежа на хората да бягат от буквалистиката, от реализма. В момента една от основните моди, която е в сватбената фотография, е свързана с така наречената Instagram визия, която залага на различни филтри. Постепенно за последните няколко години стана доста популярна, но и започна да се износва. Вече хората усещам как не им е интересно това, защото е прекалено популярно. Преядаха с тая визия. Нещо, което е твърде често срещано, девалвира рано или късно и търсят все повече таймлес визията. Какво означава според мен таймлес визия? Това е чисто класическо черно-бяло, чистия репортаж в черно-бяло или портрет и чиста класическа цветна визия с наситени, контрастни, качествени цветове. Винаги е имало и ще има моди в сватбената фотография. Аз се опитвам много да страня от тях. Първо, рядко гледам друга сватбена фотография. Може би има един или двама в световен мащаб, които следя. Защото за мен снимките трябва да са без време и място. Те трябва толкова силно да отразяват момента и емоцията, а не когато ги видиш и да се сещаш, да, те тогава правиха цветовете по този начин през 20-те години. Затова се старая да са по-натурални, да не залитам в крайности и при снимането и при обработката, защото аз тези снимки ги правя основно за да ги дам на хората и да ги зарадвам. Перфектният момент. Тази снимка, няма фокус никъде.
Няма. Но въпреки това е една от най-харесваните снимки, които съм правила. Технически хубаво е да са добре нещата, разбира се, но винаги приоритет за мен е момента, който е уловен и емоцията, която носи. За мен е изключително важно апарата да е бърз и да има изключително бърз и точен автофокус и следящ автофокус, така че да мога да уловя моментите безкомпромисно. Защото ако ти нямаш бърз автофокус, няма как да хванеш. Този момент се случва за може би 1 или 2 секунди. Виждам как лъпето се изтъркулва на пътеката, докато върви гражданския ритуал, скачам от подиума, минавам отзад и с отворена бленда на 1.4, широкоъгълен обектив на 1.4, правя един кадър и то вече баща му го издърпа в следващия момент. Това е единствения шанс. Тази снимка спечели награди за сватбена фотография за уловен момент. Международна награда, златен медал. Важно е техниката да е висок клас и да бъде влаго и водозащитена, защото се получават страхотни снимки, когато вали. Тогава много хора се усмихват, има емоция, ето един такъв кадър. И ако техниката ти не е влагозащитена, може и да няма следващ. Разбира се, трябва да имаш втори апарат. За всеки случай винаги, в никакъв случай не тръгвай на снимки с един фотоапарат. Трябва да има резерва, защото всичко се случва. И ако спре основния, както ми се е случвало на мен да чупя затвор, веднага варя след другия и продължавам да снимам. И поради тази причина аз използвам висок клас техника, защото тя ми пести време. Не, че не можеш с почти всякаква техника да направиш интересни снимки, но когато говорим за уловен момент и за истински емоции, съвременната техника помага страшно много. Да не ги изпуснеш, да ги хванеш, наистина да ги разкажеш максимално добре. Ако нямаш добра техника, ти не можеш да твориш достатъчно това, което е в главата ти. Когато аз виждам кадър, виждам ситуация, ако нямам техника, която да може да реагира бързо, да фокусира на момента и да направи красива картинка, ще ми е много по-трудно. Тя ми развързва ръцете. Няма как тя да види момента сама и да го заснеме. Няма как тя да внесе присъствието в даденото събитие и да предразположи хората, които снима. Няма как да вкара душата в снимката. Но тя е един инструмент, който е много важен, защото без него няма как да се случат нещата. Техниката е продължение на ръката и на ума ми, обаче за мен е изключително важно. Аз много държа на техниката. Да може бързо да фокусира, бързо да снима, да станат добре нещата, особено когато са за събитие като сватба, което е доста отговорно. Не се повтаря втори път. Техниката е много важна. Различно работя, ти кажа честно. На единия фотоапарат държа задължително широк обектив. Така че да мога, ако се наложи, да уловя цялото действие, широк план с задните планове, с разказа в задния план и така нататък. На другия фотоапарат държа обикновено портретен, може да е 50, 135 и ги сменям често. Това е последният обектив, всъщност, който притежавам. 50 на 1.2 и снимам семейните и фотосесиите на двойки изцяло с него. Нося само един апарат с един обектив. Иначе на сватбите снимам с 35 и 85 и 50. Но на сесиите само с него. Абсолютно достатъчен ми е, защото с него мога да направя и близки портрети, мога да направя и по-широки кадри. И работи, фокусира бързо, но много красиви цветове. Също така е много важно да опазиш техните материали и да се подсигуриш двойно или тройно. Да снимаш на 2 карти и разни други такива нещица. Това е сватба, която е един път в живота, айде максимум 2 пъти, да кажем 3 пъти, и само Елизабет Тейлър 8 пъти се е женила. Мога да покажа съвсем от начало първите снимки, които са в първите 2-3 години, когато съм започнала да снимам. Те още стоят на сайта, някои от тях. Всъщност ето тази снимка е първата снимка, която беше по-хубава, не знам, по-харесвана. Даже някакви награди беше спечелила в един от малкото конкурси, в които съм пуснала снимки. И всъщност тези хора ги снимах преди няколко месеца в дома им. Те вече са с 2 големи деца и беше страхотно преживяване. А тази снимка беше на стената зад тях, над дивана, където ги снимах. И това е за мен много ценно. И още една мога да покажа. Ето това също от първите години. Тази предната беше от 2013 година, тази също е някъде там.
И още една имаше тук, която пак е доста стара. Ето тук. Всъщност това момиче го има и на още снимки в купчината. Години по-късно. Дали си запазвам стила или не знам. Аз мисля, че много се променят моите фотографии през годините, но те продължават да изразяват моето светоусещане за естетика. Аз се придържам много плътно към моето лично усещане за естетика и мисля, че по този начин се изгражда някакъв стил, когато изразяваш това, което на теб ти харесва, когато изразяваш себе си. Ключът към запазването на усещането за индивидуалност е да правиш това, което наистина ти харесва и да го правиш с удоволствие. Обичам интересната гледна точка, интересната светлина и емоцията в снимката и решаващия момент. Когато зрителят види тази снимка, да не вижда просто фотография, а да вижда един кратък разказ с начало и край в един кадър. Ето това е много цветно и контрастно. Това е отдавна снимано. А сега ще покажа ето това, пак близък портрет на дете, което е по-скоро снимано и е по-различно. По различен начин видяно и обработено. Докато тук с развяната коса, с позата е носи съвсем друго усещане. А тук е по-меланхолично, като че ли. И това идва от мен. Не идва от модела. Тоест, аз съм видяла това в модела, това съм търсила и това съм запечатала. Аз съм се променила от 10 години по-късно. Ето мога да покажа, това е по-стара снимка, която отново е доста по-цветна, доста по-клиширана, бих казала. Тоест е снимка, която според мен много хора биха могли да направят като усещане, като композиция. Докато ето тук, например, според мен има повече личен момент. Повече съм карала от себе си. И също все повече обирам цветовете. Тук са по-малко, отколкото тук. Мисля, че това е една разлика, която във времето се появява. Ето тези две снимки са от едно от последните неща, които съм снимала. Но семейство, чиято сватба бях снимала преди няколко години, сега са с 2 деца. Много си личи в снимките, според мен, че те ми имат голямо доверие вече. Не се притесняват от това, което ще направя, не се притесняват от начина, по който изглеждат или това, което трябва да правят, докато ги снимам. И това се усети. Бяха много отпуснати, много естествени, много истински. И понякога парченцата от пъзела се събират заедно и има хубава светлина, има хора, които изглеждат щастливи и се получават нещата на красиво място. Тази снимка е от подобна фотосесия. Отново едно семейство, чиято сватба бях снимала. Тук има една история с детенцето, на което не искаше да се снима и всъщност тя легна на пясъка на плажа, като може би си мислиш, че така ще ядоса родителите си. Но реакцията на майката беше вълшебна, защото тя вместо да я се скара, легна до нея и я прегърна. И така се получи тази снимка. Запазена марка едва ли, по-скоро аз съм фен на тая сентенция, че добрият джаз музикант е импровизатор. И искам да бъда импровизатор, т.е. винаги съм импровизатор, винаги се оглеждам и се опитвам да уловя това, което се случва около мен по неповторим за хората начин. Разбира се, има някои заучени пози в сесията и така нататък, които е ясно, че няма как да не повториш, но за мен е краягълния камък най-важното в разказа са тези лирически отклонения, тези уникални моменти, които ги няма на друга сватба. Ето, примерно при тази снимка, която е снимана в Стария град в Несебър, карах младоженците да се движат по улицата, докато им правих сесия. В този момент видях възрастната жена, която гледа през прозореца, некролозите, и им казах, когато се изравните с нея, ще спрете за секунда и ще се целунете. Те се изравниха, аз с широк обектив ги снимах, за да хвана всичко. И се получи един разказ за миналото, бъдещето. Виждаш, възрастната жена, некролога, вероятно е съпруга и това е миналото, семейството, младото семейство, което сега започва. В този момент пък тя наведе поглед и се получи този кадър. Няма как да стане, не може да се повтори. Търся любовта и връзките между хората. Толкова силно ги търся и ги намирам. Намирам ги във всички ситуации, които снимам. И аз показвам света през моите очи, това, което аз съм видяла и това, което аз съм избрала да видя. Когато снимам за клиенти,
е важно да съвпадат тези моменти с тяхното усещане и се опитвам да видя света през техните очи, да го усетя през техните очи. Най-вълнуващото нещо, което съм снимала, за мен е ето това. Раждане. Много е вълшебно това, че се появява нов живот. Аз също имам син, който обожавам и за мен е много смислено. Ние вечно сме в търсене на смисъл. За мен е много смислено, когато се появява едно човешко същество. И е магия и вълшебство. И съм се вълнувала толкова много при тези снимания на ражданията, че ако можех да избирам, може би щях да снимам всяка седмица раждане. А тук с Поли живяхме една седмица заедно. След това 2 дни прекарахме заедно по цял ден в болницата в чакане Хана да се появи. Беше толкова емоционално, аз плаках през цялото време. И накрая тя ми благодари, че съм снимала цялото раждане и аз си казах, чакай, не си спомням дали съм снимала, каквото и да е, ще видим после. Още колко години ще правя това, не съм сигурна. Но на мен ми харесва, аз се чувствам добре. Харесва ми да снимам сватби. Но не знам колко още години ще мога да снимам с този интензитет, защото е доста изморително единия ден да снимаш в единия край на България, другия ден да снимаш на 8 часа път друга сватба. Понякога е доста изморително, но е приятно и е хубаво. Не ми се е искало да се отказвам от фотографията. Живота ми е свързан с фотография и не само сватбена фотография, и друг тип. Също, разбира се, винаги има трудни моменти и при сватбената фотография и предизвикателства, които по някой път те свалят в нокдаун. Въпросът е да не е в нокаут. Всичко се преодолява, всичко зависи от самия теб и няма такива ситуации, които да не можеш да преодолееш, стига да го искаш. По време на пандемията с моя приятел и колега Георги Величков използвахме повечето свободно време, за да напишем една книга, в която сме събрали целия си опит и е изцяло с авторски фотографии. Казва се "Фотографията, твоята машина на времето". Всичко има в нея от А до Я. Всички жанрове на фотографията, начин на снимане и така нататък. Най-големия раздел, понеже говорим за сватбена фотография, е свързан с сватбената фотография. 28 страници има за сватбена фотография в нея. Пълно описание на това как снимам, процеса на работа, техниката, различните ситуации, описание на снимките с техните настройки, технически параметри и така нататък. Така че фактически всеки, който я чете, може да придобие една обща представа за това какво представлява сватбената фотография през моя поглед. Любима светлина е трудно да кажа, че имам. Аз мога да снимам при всякаква светлина, дори по обяд. Ето, показвам един пример, който е сниман през деня. Слънцето се вижда много добре. В градска среда можеш да използваш всички части на деня, за да направиш интересни снимки. И тук съм затворил блендата, използвал съм широкоъгълен обектив 16 мм, затворил съм блендата така, че да получа слънчевите лъчи горе, да хвана емоцията на целуващите се младоженци и в същото време играта на децата. Получил се един многопланов разказ, при който имаме интересна гледна точка, имаме репортаж, имаме и интересна светлина. Тоест комбинация от много неща, които само засилват въздействието на снимката. Тук имаме контрола светлина. Когато слънцето е ниско, можем да направим страхотни силуети. Няма нужда, аз не обичам, когато снимам при контрола светлина, да правя подсветки с светкавица. Така или иначе, тези хора по време на целия сватбен ден имат достатъчно много снимки, на които лицата им се виждат чудесно. А за любима светлина, изгрев и залез, разбира се, когато слънцето е ниско. Най-любимо ми е, когато има тъмни облаци и през тях минава слънцето. Ето една такава снимка. Тъмни облаци, през които минава слънцето. Един от примери. Бяхме приключили с разходката с тях двамата и с един джип слизахме обратно по планината. Беше облачно през цялото време, но дойде един момент, в който проблесна слънцето и помолих шофьора да спре с крясъци.
И им казах бързо, трябва да хванем този промеждутък, защото е много красива светлината. И моят ентусиазъм много често се предава на хората. Съвсем естествено. И те се ентусиазират и се личи в тях. Щастливи са. И много понякога се получават така нещата. Случайно. Природата ги нарежда, света ги нарежда. Светкавици не използвам често. През деня навън почти никога. За мен е удоволствие да използвам естествената светлина, мекото осветление когато има облаци, или контрастното, когато е ярко слънце или отражение и така нататък. Светкавици използвам понякога в ресторант, в църква никога. В църква държа на топлата светлина на свещите и на атмосферата в църквата. Използвам светлосилна оптика там. Черно-бяло или цвят? Най-често цвят, защото за мен живота, земята и света като цяло е много цветен, много шарен и има толкова красиви цветове, които аз искам да предам. Понякога, ако е много силна емоцията, обръщам в черно-бяло, за да може нищо да не разсейва от нея. Харесвам изключително много черно-бялата фотография, защото тя предава духа. Особено при репортаж, усещането за обем, за светлина, за емоция, без разсейващото въздействие на цветовете във фона. Аз имам една теория, че всеки човек вижда по различен начин цветовете и се опитвам да обработя снимките така, че да са цветовете, които аз съм видяла, когато съм ги снимала. Обикновено акцентирам на 1, 2, максимум 3 цвята, защото когато има много цветове, окото се обърква и вече не е цветно, а е кичозно. А за да може да изглежда приятно цветно за окото, аз обичам семплите неща и колкото по-семпло, толкова по-истинско и хубаво. И затова гледам да има максимум 2-3 цвята в снимката. Това го постигам първо при самото снимане, търся такива ситуации, такива моменти и второ при обработката, ако се наложи, помагам. В някои случаи няма как да не използваш цвят, особено когато говорим за характерни сюжети, като залез, да кажем. Обичам топлите наситени цветове, обичам и студените, обичам и да ги комбинирам, понеже топлия и студения цвят създават цветен контраст и привличат вниманието. През последните години забелязвам, че интелигентните хора, които се женят, не искат натрапчиво присъствие на професионалист, който да ги притеснява. Те биха предпочели да снима някой техен приятел, който им е близък. Но или нямат такъв приятел, който може да снима, или ако имат такъв, не искат да го занимават с това в сватбения им ден. Затова се радват да могат да наемат човек, който хем да им бъде приятел, хем да разкаже емоционално техния ден. Всъщност не се определям като сватбен фотограф или някакъв. Аз просто обичам да снимам. И съм открила, че на сватбите ми харесва да присъствам, защото хората са щастливи. И там мога да се скрия и да наблюдавам, да се скрия зад камерата, да наблюдавам и от мен не се иска нищо повече. Трябва да наблюдавам и мога да съм невидима, което е много хубаво, защото ми дава един парван фотоапарата, зад който аз мога да изследвам света и хората около мен. Имам извинения за това, съм там за да го правя, даже ми плащат за това. В България през последните години има възход на сватбената фотография, що се отнася до артистичния аспект. Тоест хората свикнаха да получават един персонален артистичен продукт. Хората започнаха да гледат много снимки и да снимат много. И колкото повече снимат, толкова повече осъзнават, че трябва човек, който знае какво прави, за да направи хубави снимки, че те с телефоните си не могат да направят хубави снимки. И за това, според мен, започнаха да търсят все повече и повече добри сватбени фотографии, които да разкажат тяхната история по хубав начин. Бъдещето на сватбената фотография е, според мен, свързано с улавянето на непринудените моменти и на разказ, на кратки разкази, които се съдържат в тези непринудени моменти. Ако някой ден сватбената фотография бъде заменена от изкуствен интелект, този ден е много далече напред в бъдещето. По няколко причини. Защото е много лична и много емоционална. А изкуственият интелект прави нещо, което вече е видяно.
Докато ние също правим нещо, което вече е видяно, но ние комбинираме по емоционален начин всички филми, които сме гледали, това, което сме преживели, книгите, които сме прочели, хората, които сме срещнали по пътя си. И това ни позволява ние да откриваме света на другите и да го усещаме и да го отразяваме и предаваме после в снимките. Мисля, че скоро няма да може да се замени, дори чисто технически да е възможно да се сложат камери на различни места, които да преценяват какво да снимат, кога има емоционален момент. Този разказ на историята ще бъде трудно да не е клиширан, ако не е от истинско живо същество. Или поне са това моите разсъждения. Тоест истинският разказвач няма как да бъде изкуственият интелект по време на една сватба и няма как изкуственият интелект да улови тези моменти, които ще уловиш ти, общувайки с хората. Изкуственият интелект се намесва бързо в много други жанрове фотографски, като сток фотографията, рекламната фотография. Генерират се изображения, няма нужда да се плащат на модели и така нататък, но няма как изкуственият интелект да създаде спомени. Ние можем да направим много неща с изкуствен интелект, но това няма да са нашите спомени. Да, за мен сватбената фотография е много лична и много индивидуална и трябва да усетиш хората като емоционалност, като душевност, като това какво ги вълнува в този свят и какво ги кара да стават сутрин, за да можеш да го отразиш по начин, по който те да се разпознаят после в снимките. И някой беше казал, че ако ти като фотограф не почувстваш нищо, когато правиш дадена снимка, няма как после зрителя, когато я види, да почувства нещо. Всъщност, уникалното на фотографията е, че можеш да уловиш 1/1000 от секундата, която е 1/1000 от секундата да гледаш 1000 секунди. Нещо, което се е случило, минава пред погледа ти мигновено и никога няма да го видиш, няма да го забележиш дори. Както този летящ воал. Това става за части от секундата. В видеото ще видиш как е излетял воала и го няма. Обаче тук, в тази снимка, ти виждаш летящия воал, който е духнат от вятъра, виждаш изражението на булката точно в този момент и можеш да му се наслаждаваш много дълго време. Тоест ти спираш времето. Фотографията спира времето. И сватбената фотография е точно това е нейният чар, че тя спира тези щастливи моменти и уникални моменти, които ти можеш да гледаш по-късно през годините и да им се наслаждаваш. И много клиенти, които съм снимал преди 10 и повече години, като се чуваме, ми казват: сега оценяваме това, че ти си уловил тези моменти, които никога няма да се върнат и ние им се наслаждаваме дълго време.